Instagram, не спираме да си говорим с вас за коли, което може само да ме радва. Затова днес ви взимам с мен, за да потърсим заедно и да намерим най-странните, най-хубавите и най-важните неща, които можем да купим за нашите коли. Кое е най-важното нещо за една кола? Как изглежда? Не. Как звучи? Ауспух за кола. Резонатор за ауспух. Резонатор за ауспух EPS-3165. Наличен, бабко. Еска, Емка, Елка, Хикселка. Ми... Еска, че... Имаме гаранция. Безплатна доставка За 200 лева, да. 200 лева, да не поръчваме. Константин Константинов Илиев е коментирал с 5 звезди. Супер сайт. Коце, какво е общото с резонатора, бе, бан? Така, добавяме в ключ. А това е колата, върху която ще тестваме всички продукти днес. Нека видим дали ще успея да отключа първото, което е. Това никога не се е случвало. От първия път. Имаме ли ток? О, yes, baby! Имаме ток! Стискайте ми палец, хора, само да запали. Защото видео няма да има иначе. Акумулатор е паднал. Ето, Коста, аксесуари за коли. Точно това искам. Защитно фолио за огледала. За обратно виждане и стъклата на автомобила. За обратно виждане и стъклата на автомобила. А? Гледай нашето ревю. Ако обичате интервюто, нали се сещате как много пъти, особено когато завали дъжд, всичко се замъглява, капчет се напред-назад, смисъл... Да. Е, ние в сайта на For Sale си имаме няколко... Това не са всички въобще. Готово, купувам. В смисъл, имаш цяло видео направено за това. Остава да отворим порта. От първия път? Не. Обаче аз, тъй като аз само го поддържам това форт, му знам цаката. Много обичам това форт. Само вижте, това не е лед, това е боята. Готови сме. Купиш сега. Минус, минус, плюс, плюс. Май. Ах, обожаваме тая количка. Тая количка ме е спасяла много пъти. От първия път, батю! Следващото нещо, което може да намерим е чип! Чипто ли? Let's go! Okay, let's go! Това прилича на друго нещо, по принцип. Обожавам такива видеа. Обожавам такива видеа. Моля ви, ако ви харесват видеата, харесайте видеата, защото това е единствения начин, от който YouTube да разбере, че трябва да го предлага това видео на други хора. Напълно безплатно е. Чип тюнинг устройство. Чип тюнинг Nitro OBD. Чип Eco. Eco. Чип Eco OBD за бензинови автомобили за намаляване на разхода на гориво. Чип 3FS2348. А пак имаме ревю. Стига, бе! Къде е аудиото? А, нямаме аудио. Спестява 15% от потреблението на гориво! Еко OBD 2! Две, това е версия 2, значи представяте си, има подобрение на първата версия. Еко OBD 2 е създаден от качествени материали. Благодарение на устройството могат да бъдат спестени цели 15% от потреблението на гориво на двигателя. You're so dumb! You are really dumb! For real! Добре, кое е следващото нещо, което имаме нужда? Идва зима, студено е, подгрев. Нещо, което много се кефа сега в BMW-то е примерно, че имам подгрев на седалки, подгрев на волан, а това преди в първата ми кола го нямаше и замръзвах. Седалки? Подгряваща седалка, M-Zone постелка за предна седалка с подгрев за топлящ кълъв за седалка, 12 вол! 12 вол, това е. Имаме опции даже. Купувам. Чакайте да ви какво има в Емак.
Тавка за телефон. Стойка за кола за сос, пластмаса, черна, червена. Хора, вижте, може да... Да си сложим телефона, ключове, очила, картофки, сосове от Макдон... Купувам. Не знам какво да пишем вече. Автоаксесуари. LED светлини, автомат за покрив на автомобил, декоративна светлина с USB, цвят червен. Но това не е червен. Поставка за чаша с USB, карбон иначе. Може да си купите карбон за 20 лева, батко. Употребата е лесна. Просто включете в зарядното на автомобилната запалка и вече си имате чисто ново топло капенце или друга любима напитка. Ба, хубавам, 20 хубавам. Нека да започваме. Идеята е да пробваме тези неща, дали всъщност може да са полезни в автомобили, които примерно нямат такива екстри. Това е... Не искам да гледам колко пари съм дал, защото това беше снимано преди. Turbo Sound XL съм поръчал. Ефето Turbo Generatore di Sabio. Освен български и други езици ще научите тук. Това е един вид да имитира този звук. Как ще звучи това нещо? Това може би трябва да е вътре в Ауспуха. Само че е прекалено голям. Не трябваше да купувам XL. Ескаш. Не знам какво да кажа, освен че това е пълен буклук. И заслужава ли си? Абсолютно не. Следващия продукт. О, вау, ние нямаме и хора. Мега студено е тук. В другата кола пише, че вънка е минус 8. Тук мисля, че е минус 12. И отделно в момента съм пуснал климатика. Духа студено, а колата работи от 30 минути. Star LED Decoration. Добре, брато, как да го включа с това USB? Ти шак ли си правиш с мене? Ма никой не каза, че е с... Тук няма USB, ба! Има USB тук! Това буквално е лазер, хора. Момента на истината. Очаквам тук... Това е наобрат. Очаквам тук, като го сложим... Не е наобрат. Очаквам тук, като го сложим, всичко да блесне. Работи! Let's go! Майко хора, това мисля, че е едно от любимите ми видеа някога. Просто съм толкова щастлив да пробвам такива глупости за коли, защото аз съм, нали, ентусиаст съм за коли. Тук е бах ти лукса, бе! Глей! Rolls Royce може пасти да яде! Имате за нагласене, т.е. като го въртите и се наглася всичко. Ски! Значи взимате го това, не знам колко пари е, ма всичко си заслужава, взимате го, слагате го колата и казвате, миличка, коя звезда искаш да ти сваля? Термочаша за МПС с нагревател. Ей си на метал. А имам ли нещо за пиене, което да може да стоплим в този студен ден? Ей сега ще ще да е много яко, ако може, ако имахме прясно мляко. Един протеин с шоколад от Jim Beam, който може да си вземете с код RIVE 5. Не, сериозно, ако искате, може да си вземете преди да дойде новата година. Защото знам, че всички започнат с ама аз от 2024-та започвам да тренирам. Не, започни да тренираш още от сега. You smart. Отивате в Jim Beam, харесвате си продукти, като L-карнитин, сакове, облекло, азотен бустер, витамини и шейкър. Аз лично имам шейкър за азотния бустер и отделно за протеин, за да не се смесват вкусовете, защото когато си говорим, пластмасата се е пластмаса и се събира вътре гаден мирс след примерно месец. Затова вземете два шейкъра, използвате код RIVE 5, по този значи ще подкрепите мен, значи вие ще получите 5% отстъпка. Та да! Нека тестваме сега дали ще стане това. Хора, не работи. Това е много тъпо. Очаквах да си направим тук нещо. Сега не знам обаче дали не работи от колата. Знаете ли какво? Ще отидем другата кола да го тестваме. Тая кола направо сауна, бе. В сравнение с другата. 3, 2, 1. Свети! Хора, не се шегувам, веднага е нагрято. Знаете ли какво ще направя?
Сега ще сложа малко вода. А дали отдолу ще нагрява? Не. Окей. Okay. Още е студена. Добре, работи. Тук е топло. Не излиза пара. Не знам, виждам някакви балончета тук, нали, един вид, че се получава някакво нагряване. Бих го купил това. Бих го купил, защото погледнато реално, ако си сложите нещо тук топло, което е, то ще поддържа да продължава да е топло. Така че, добро. Смятам, че е време да тестваме това. Така. Всъщност е доста меко. Аха, той пак е с такова. Така ли трябва да... Аха. Може да имаме подгрев. Това не съществува като опция. Добре. Искам на хай. Дали аз съм го загрял това или то е загрял? През това време, докато чакаме, може да харесате видеото. Окей, това със сигурност нагря. Дори на краката има. Окей, това е яко. Това е яко. Одобрявам го. Не е толкова непрактично, защото буквално си сядаш, то е включено тук и не пречат кабелите. Бих го купил за някой, който няма подгрев на седалки. Влизаш си в колата, зимата вънка е мега студ, както днеска. Сядаш си и си пръцкаш от кеф. Следващата пратка, това е да не се влажнят прозорците. Окей. Okay. Нашите малко са замръзнали. Между другото не знам, в крайна сметка е за сега най-якият продукт е този лазер. Добре, чайте, пробваме другото. Не ми се смейте, просто наистина не го разбирам това нещо. Кога? Не знам, това ако е толкова сложно за всички, не знам кой ще се навие да го купи. Самият процес е много дълъг. Не знам, по-хубаво да си извади някаква мокра кърпа и да си ги избърша набързо, отколкото докато сложа това нещо. Този OBD коннектор трябва да ни спести 15% от горивото. Бензин е Cars, не Gasoline Cars. Изглежда ме празен това пин. Давай, нека го вкараме, да видим какво ще стане. Охо! Той свети, бе! Това според мен си е чиста измама. Не знам, ако е интересно, може да направя някакъв по-дълъг тест на това, ама това е чиста измама. И последният продукт! Поставка за картофи, които не знам къде ще ги поставя, и за сосове. Супер! А това... Какво трябва да... На лоста? Тук е... Хе-хе-хе-хе! Идваме да вземем сега от Макдоналдс. Малко... Не ми казвай, че изгасна колата. Отиваме към Макдоналдс. Да не съм наръчна, не? Окей, ще вземем другата кола. Ще може ли един път големи картофки и два соса, един млечен и един сладко кисел сос? Така, взехме ги. Слагаме си сосчето. Перфектен! Е, това е много яко. Ма, аз мисля, че се слага и на лоста е така. Сосче. Голям лукс, казвам ви. Това е 10 от 10.